Спасителният център на Зелени Балкани в Стара Загора приюти над 150 костенурки. Животните са събрани от група роми от района на Източни Родопи и са заловени при опит да бъдат продадени. За момента състоянието на влечугите е добро. Костенурките са от защитените видове шопоопашата и шипобедрена костенурка. Те са спасени след съвместна акция на полицията от град Раковски и РИОСВ Пловдив. Сега са оставени на грижите на Спасителния център на Зелени Балкани в Стара Загора. В момента, освен първоначалния преглед, предстои обезпаразитяване, разбира се, външно най-вече и при тези, които са констатирани вътрешни паразити също, и стабилизиране на тия, които са в реанимацията. Най-вероятно костенурките ще останат в Спасителния център до приключване на наказателната процедура срещу нарушителите, след което незабавно ще бъдат пуснати на мястото, откъдето са събрани. Един брой от защитените животни се търгува за 7-8 лева. Те се продават за ядене. Има и стари поверия, че да се пие кръв от костенурка е полезно, но това крие големи рискове. Никак не е безопасно, защото в кръвта и биха могли да се съдържат много паразити, кръвни паразити, които респективно да бъдат пренесени и върху човека, който консумира. Така че е изключително вредно. И двата вида сухоземни костенурки са световно защитен вид, вписани са в червения списък на Международния съюз за защита на природата. У нас събирането, задържането и убиването на тези видове костенурки е престъпление и се наказва според наказателния кодекс.